Здравейте! В това видео ще покажем как на практика действат Airsoft мините, които са направени специално за играта. Airsoft мината представлява ето тази пластмасова пръчка. Задейства се с издърпването на този шплент. Какво има вътре в нея? В нея има заредена ето такава детска конфета. Тя е изключително безопасна и дори може да се използва от деца. Изстрелва разноцветни хартийки, с които много лесно човек може да разбере, че е задействал Airsoft мината. Също се издава и не много силен пукот, така да го наречем. Така. Как се монтира мината? Мината трябва да бъде перпендикулярно на земята и да бъде привързана към някое дърво. Ето в случая ще я привържеме с помощта на лента към това дърво. Значи можете да я привържете с изолир бант, с фински опашки, с абсолютно всичко. Важното е шплента, който освобождава механизма, да бъде в посоката на разтяжката, която ще направим. Така, значи разтяжката ще я направим с помощта на корда. Последния начин. Много е важно инженерите, които залагат мините, да имат предвид, че механизмът се освобождава изключително лесно и затова трябва с ръка да си помагат, когато пъват кордата. Личният ми съвет е кордата да бъде оставена леко хлабава, така при евентуален вятър и полюшване на дърветата няма да се задейства механизма. Сега ще ви покажа как точно се задейства механизма. Кордата е абсолютно невидима. Абсурд е човек да я забележи. При преминаването през нея се задейства механизма, който се задейства изключително лесно. От мината ще излезат разноцветните конфети, като по този начин много лесно съответният играч може да прецени дали той е настъпил мина или някой до него. Ето. Снимайте. Много ясно се виждат конфетите, като по този начин
се обозначава къде е гръмнала мината и къде е съответно елиминирания играч. Мисля, че е достатъчно ясно този вид обозначение. Благодаря ви за това видео. Това беше всичко от нас.